всеки може да лови, всеки може да я снима по някакъв начин. Особено ако използва контраста, значи за да контрастира светлината е необходим и мрак. В крайна сметка живота на Земята е обусловен от тези два цикъла, деня и нощта. За да стане хубава снимка обаче се ползва прехода между тъмното и светлото, защото всеки, който се занимава малко или много с фотография, знае, че на обяд не може да се постигне този хубав ефект. А сега продължавам с причините, защо изложбата се казва светлина. Другата причина, сега ще видите колко е интересно. Моите два рода идват от две места. Единият е Сарафимово, другият е от Гела. Сега тук на тези две места, те са свързани с две много специални събития. В Сарафимово един човек, наречен полковник Сарафимов, преди много години освобождава Родопите. А пък в Гела, там известният Никола Гигов на времето, както знаете, записа, че е родното място на Орфей. Значи не по-малко интересна е философията на Мишо, колкото изложбата. Да, да, да. Така че 2 в 1 е подаръка тази вечер. Откривам изложбата и пожелавам приятни мигове с нея.